20-та си годишнина момчетата от Българската асоциация по приложна стрелба с лък организираха турнир в гористата местност до Етрополе. Пресеченият горски терен около хижа Старопланинец до Етрополе събра най-големите ентусиасти в последното за сезона състезание по приложна стрелба с лък. 10 участника в 5 категории се включиха в двата рунда на турнира през изминалия уикенд. През съботния ден се проведе надпреварата в ловния международен рунд на 20 мишени, като в него състезателите имаха право на по 3 стрели за мишена. Неделният ден бе по-емоционален заради провелия се рунд животни. Тази част от турнира представлява стрелба по 14 маркирани мишени на точно определени дистанции, като на мишените се правят 2 обиколки. Аз да ви кажа, съм много доволен от моето оръжие. Имам го от няколко месеца и това също до известна степен така малко ме дръпна в класирането. Все още се опитвам да свиквам с него. До сега си имал друг лък, а този ти е нов, или? Аз съм трети в крайното класиране за годината, поради проста причина, че на първото и второто състезание аз стрелях в другия стил рекърв, след което си закупих оръжието Compound и поради тази причина съм така сега на това състезание, и съм и по-назад от останалите. Човек трябва да свикне с оръжието, то трябва да стане като част от него, за да успее до максимум да изчерпа възможностите му и своите и да се получи това, което се цели, крайния резултат. Тоест лъка трябва да стане продължение на твоята ръка, така ли? Да, и така и продължение на мисълта. След голямата конкуренция и лютата битка в повечето категории, челните тройки станаха ясни. При децата на първо място се класира Тони Павлов, който събра много добър актив от 655 точки. В категорията на жените в свободен стил Дениза Величкова заслужено спечели първото място. При мъжете в категория свободен ограничен стил Рекърв и Compound първо място грабна Станимир Гаврилов. За сега, за момента, в моята група се състезавам само аз. Затова си печеля, така да се каже, съм много доволен от стрелбата си. Всеки път съм първи, тъй като аз стрелям с рекърв, който се различава малко като технически параметри и като способност от кампаундите, с които стрелят колегите. Това представлява лъка. При него в момента съм махнал мерника и стабилизатора, но като цяло това е структурата. Самият лък е малко по-различен и по начин на работа, тъй като докато при кампаунда, когато се опънат макарите, тогава е по-трудното и след това е лесно. При този тип лъкове, колкото повече опъваме, толкова повече и самата сила на лъка нараства и толкова по-трудно става. Както каза Марти, тук е много важно бързия изстрел, тъй като колкото повече задържаш самия изстрел, толкова повече се напрягаш и се изморяваш. Затова колкото по-бързо го направиш, толкова по-голяма вероятността и да си точен, За мен днеска беше едно перфектно състезание. Представих се, така да кажа, много добре, тъй като аз се боря сам себе си с предишните резултати и за мен това беше наистина много добро представяне. В смисъл, днешният ти резултат беше най-добър за годината? Абсолютно. Днешният резултат беше най-добрият, който до сега съм постигал. Имах много отстреляни животни. Доста трупове оставихме след нас, но и като цяло се забавлявахме, което е най-важното. В последната категория неограничена ловна стрелба на първо място се класира Здравко Георгиев. На второ място остана Мартин Матев, а трети бе Валентин Бошков. Беше доста спорвано, да си кажа честно. През годината така се водех класацията от състезанията, които са проведени до сега, но както разбрахте, първата четворка направихме едно състезание за излъчване на победител, който е шампион, абсолютен шампион за годината. До този момент сме направили 4 състезания. Това е петото, което е всъщност финал. Избрахме тази хубава местност тук, защото е много подходяща за този вид стрелба с лък. Видяхме, че гората е много компактна и е пресечен терен. Предполагам, че заради това сте я избрали? Точно така. Значи, въпреки че се казва филд като поле, общо взето състезанията се провеждат в пресечен терен, с наклони надолу, нагоре. Въобще не е много удобно да се стреля. Затова сме с такива подходящи обувки.
Подробен репортаж от финалния турнир на открито по приложна стрелба с лък очаквайте скоро в програмата на Хобит.